Отборът на ЦСКА прекъсна серията си от 9 поредни загуби срещу Левски, след като победи сините в шампионатния матч от 28-я кръг на професионална група. Двата състава започнаха много предпазливо двубоя, като нито един от съперниците не искаше да рискува, въпреки че крайният изход от срещата имаше пряко отношение към борбата за шампионската титла и разпределението на местата в евротурнирите. Решаваща за крайния изход на матча се оказа 38-та минута, когато за втори жълт картон от игра бе отстранен Димчо Марков. През втората част шампионите постепенно загубиха свежест в играта си, от което се възползваха съперниците им. След като направи няколко пропуска, в 70-та минута Михтарски се възползва от колективна грешка на защита на сините и отбеляза единственият гол.